са много загадените. Здраво, къде ти бяга? Какво правиш, Марио? Чекай, бабо. С зайците ли играеш? Опа, глишка, глишка, Не го глишка. завери в него, бе. Карай, бе, нищо му Нищо му няма. няма. Сая! Глишка, не го дърпай така. Сая! Здравей! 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 Какво интересно има, гледай. Аз правя филмче в момента. Филмче ли правиш? Защо не каза? Полека, Марио, полека. Така? Изяш му ушите? Как го стиска. Зайка. Не му И сега какво? Две ушички ли има зайчето? А ти да видео ли ще го посещам? Да. Не малтретирай зайчета, ало. Дребен. Нищо. Косъмче и после в устата. Нищо не. От скъпна косъмче. Видя си играчката той. То игра. все едно плюшена играчка някой ме сложил. Къде е зайчето? Махни го това направо. Къде е зайчето? Нищо, какво горкото. То добре се чувства. Щом не иска да бяга, значи много зле не може. Какви интересни уши има, бе, този зайче. Мекички? Гуши, гуши. Гуши, гуши. Марио! Здравей, Марио! Марио! Погледни ме! Марио! Я виж тук. Да. Марио. Айде, стига.